аз неведнъж съм декларирал своята подкрепа за такива инициативи, за фундацията и за всичко това, което те прави. Щастлив съм, че толкова много деца участват. Това са нашите талантливи деца. Това са децата на Русе. Това са бъдещето на Русе. Радвам се, че техните родители са в тази зала, за да ги подкрепят. Вярвам, че ще има един много хубав концерт. Това, което и Румяна ми казва, е, че ще има и едно хубаво ревю, на което ще бъдат показани традиционните носии. Много е важно да се пазят традициите. Много е важно поколенията, бабите на синовете, те на техните синове и дъщери, и тази традиция е това, което съхранява паметта. И тъй като наближават и най-хубавите празници, Коледа и Нова година, искам да поздравя нашите прекрасни деца, вас родителите, всички ваши близки с предстоящите коледно-новогодишни празници, да ви пожелая да бъдете здрави, да ви пожелая да имате много поводи за радост и за усмивки. Това, което е сигурно, че нашия град се променя. Нашия град става по-хубав, по-красив и тези прекрасни деца ще живеят в него. Аз вярвам, че те ще останат в него и ще работят за нашия град. Още веднъж, честит празник! Желая концерта да бъде страхотен. Покажете най-доброто, което не се съмнявам, че можете. И знаете, че кмета на Русе и община Русе ви подкрепя. Всички. Поздравително! Благодаря.